Село Обнова има към 2000 жители и е едно от развиващите се в община Левски. Това, с което повечето от нас свързват село Обнова, е този паркинг, място за почивка на междуградските автобуси. Малцина обаче знаят, че именно тук в това село работи първата за Плевенска и Ловешка област фотоволтаична електроцентрала. Централата е построена на изоставено дворно място от 2 декара и половина. За селото тя е нещо като атракция. Имало е и опасения, казва Мария Тодорова, която живее отсреща. Лоса се притесниха да не ни изтровят тук, най-вече. Защото никой не е виждан, никой не е ходил извън България някъде, никой не знае, че това е слънце и не може да се отрови от слънцето. Но като им пообясним, така малко се съгласиха. Ай, поне да е за хубаво. Но знае, беше, най-голямата надежда беше чай, да но не навъл ток. Където и няма как да стане вече. Преобразуването на слънчевата енергия в електрическа не води до замърсяване на въздуха. Фотоволтаичните модули не създават шум. Материалите, от които са произведени, не съдържат токсични вещества. И най-важното, което е, земята, която се използва, не е нито плодородна, нито обработваема, това са изостанали, запустели дворове. Фотоволтаичните модули са последна дума на германските технологии. Материалите и антирефлексното стъкло осигуряват висока ефективност. Модулите са изработени от полисилици, кристален полисилици. Също така могат да се изработят от монокристален силици. Като монокристален силици има малко по-добра производителност. Ето рамката може да се алуминий, който се рециклира, стъклото се рециклира, силиция също може да се рециклира и да се използва многократно. Общата площ на панелите е 630 квадрата, а мощността 96 кВт. Изграден е и собствен трафопост с кабели до електропровода от 20 кВт. Годишно централата трябва да произвежда между 120 и 130 хиляди кВт-часа. Постоянният ток, който се произвежда от модулите, минава през устройството, наречено инвертор. Ето тук се вижда, днешното производство до момента е 22 кВт-часа. Този инвертор трансформира правия ток в променлив и всички тези инвертори се събират, производството им се събира в едно табло, там се отива в трафопост, 22 кВт-часа, това може да захрани консумацията на 2 домакинства за един ден. Семейството на Петко и Нина е живяло и работило дълги години в Германия. Опитът им помага да вземат нелекото решение за тази инвестиция, която е на цената горе-долу на 3-4 луксозни автомобила. Лихвените проценти в България от всички банки са много високи, което в бъдещите 8 до 10 години ще доведе до това, че всичко, което получаваме от тази централа, ще отива за погасяване на кредита. Също обезпечението е много високо, около 2 до 3 пъти. Сме ипотекирали наше имущество на близки, роднини, на родителите. Цялата централа е ипотекирана и всички вземания на фирмата. След 2-годишна сага по осъществяването на проекта, от февруари централата работи. Петко и Нина очакват тя да се изплати за около 8 години. Но не само кредитът е бил проблем. Процесът на реализацията на нашия проект продължи повече от 2 години, като основната причина това е тежката и тромава бюрокрация в България. Изискванията на електроразпределителните дружества в момента са много високи към инвеститорите, също и общините, РИОКОС, РИОСВ. Трябваше непрекъснато да се обикалят инстанции, техните срокове също са много дълги и това цялото удължи нашия проект. Цената на този ток е дискусионна тема. Изкупува се по-скъпо, но делът е нищожен по отношение на конвенционалния и оскъпяването за потребителите несъществено. Инженер Цаков обяснява, че в дългосрочен план екотокът ще поевтинява. Казано просто, технологиите и производството на панели ще се усъвършенстват и поевтиняват, докато електроенергията ще поскъпва в световен мащаб. Персоналът на централата е от 2 души, един монтажник и един пазач. Пай Асен е доволен, че подпомага пенсията си и е убеден в бъдещето на екотока. Заслужава се. Такава инвестиция е направена и естествено, нали, да има интерес от хората. Как работи, що работи. Абсолютно безвредно, безопасно. Слънчева енергия, това е. Всичко опира до финансиране и ноу-хау, казват Петко и Нина, готови да изградят и други централи. Те подчертават основните фактори за ефективността.
проектиране и избор на компоненти и място. Убедени са, че и фирмата им, и германските им партньори имат тези знания и потенциал.